Здравейте от Code Fashion TV, име е Златина Иванова. Този уикенд се намираме в град Девин, а днес ще ви направим част от целодневното парти на термален аквапарк Персенг. Гледайте! Здравейте, аз съм Дани Белев, а вие гледате Code Fashion TV. До мен е Дани Белев, един от любимите участници в последния сезон на фермата. Здравей, радвам се да те видя. Здравей, на мен ми е много приятно. Намираме се в Девин, в аквапарк Персенг. Често ли идваш тук и какво мислиш за това място? За съжаление ми е малко далеч от място, в което живея, но винаги когато съм в региона се отбивам насам, защото наистина е едно прекрасно място с много така хубави отделени зони, има по нещо за всеки, за децата, за възрастните, наистина е прекрасно. Днес, освен гост, ти ще представиш и програма, с която да забавляваш останалите гости. Какво точно си подготвил? Подготвил съм това, което мога да правя най-добре, да забавлявам хората с магия. Надявам се да има много настроение, да се позабавляваме с всички и ще се поизложим с няколко магийки и това е. Добре, а от тук насетне, след като приключи фермата, какви други изяви готвиш? Дали ще те видим отново на екрана? Да разбирам, че ме питаш за бъдещите ми творчески планове. Точно така, бъдещи проекти, творчески планове. Една любима българска дума. Да, движиме няколко проекта по Национален фонд култура и предстоят така да се надяваме първо, че ще се запази ситуацията така каквато е и ще можем да работим, театрите ще останат отворени, заведенията ще останат отворени. Надявам се, че ще се намери изход от тази COVID ситуация, която за съжаление така доста ни обърка нас артистите, но работиме по много проекти, надявам се да имаме възможността да ги довършим до края, да ги реализираме. Идеи имаме много. Идеи имам, аз как говоря в множествено число, хората не знаят, нали, за организацията, с която работя, QuickHands Project. Там сме няколко момчета, които се занимаваме с магия и се опитваме да представяме така иновативни проекти в магичното изкуство. Да го разнообразим, да го възобновим. И това са бъдещите ми проекти. Работа, както се казва. Звучи много интересно, защото ти смесваш и удоволствието, и работата в едно. А днес виждаме адски много хора, които са се събрали и съм сигурна, че шоуто ще бъде страхотно. Надявам се, наистина. Аз не казвам никога, че отивам да работя, защото наистина магията е моя живот и имам удоволствието да работя това, което ме прави щастлив, така че наистина винаги се забавлявам. Пожелаваме ти да бъдеш все така. Благодаря ви.
Хепи Банче и моментално ме зареди с твоята усмивка. Здравей, радвам се да те видя. Победителя от последният сезон на фермата. Поздравления от мен и от екипа на Code Fashion за тази победа. Днес се намираме в Девин, в комплекс Персенг. Ти си човек, който обикаля от целия свят. Кажи ми, какво мислиш за това кътче е красиво тук в България? Здравей, благодаря за поканата, благодаря за хубавите думи. Ами, честно да ви кажа, за първи път съм в Девин и съм очарована, защото колкото и да е топло, все пак сме в Родопите и е така леко прохладно, страхотно е. Не съм имала шанса да се докосна до тези басейни, защото до сега се занимавахме с фермерските игри. А на арената, но нямам търпение да приключим и да отида да се топна. Очаквала ли си, че някога ще бъдеш заобиколен от толкова много хора и деца като днес? Всеки искаше да се снима с теб, всеки искаше да си поговори с теб. Ами, да ви кажа честно, много често ми се случва напоследък по улиците, но тук всички са на едно място и е някаква експлозия, но пък това също, в смисъл енергията, която се появява е такава реципрочна, в смисъл аз им давам енергия, те също ме зареждат децата, така че се чувствам чудесно. А както вече споменах, че си човек, който обикаля от толкова много и това те прави изключително интересна личност, какво ти предстои от тук насетне? Ами, честно да ви кажа, много ми липсват лодките, ако трябва да съм искрена, така че ако имам шанс, бих се качила за 2-3 месеца да поплавам, да се зареда отново с моята си енергия, за да мога като се върна да я разпространявам. Пък ако дай Боже някоя телевизия ме викне за предаване, за да си обикалям, да срещам хората, да ги зареждам, да знам ли, да експорваме заедно, заедно да се отворяваме нещо. Примерно из България с Хепи Ванче, защото наистина има места в България, които аз не съм посещавала. Примерно в Девин с Хепи Ванче. И отиваме до Дяволското гърло, примерно, разказваме на хората. Би било супер интересно, нещо такова ми се прави. Това е страхотна идея, ето имаме предложение, нека да направим едно предаване с Хепи Ванче и да обикаляме. Чудесно, обикаляме из България с Хепи Ванче. Стартирахме тук в Персен. Коя е следващата дестинация? Останете с Code Fashion TV. Благодаря. До скоро! И вие гледате Code Fashion TV. До мен е моделът Стиляна Иванова, която цял ден е част от различните игри и процедури на лятното парти в термален комплекс и аквапарк Персенг. Здравей, ще ми разкажеш от първо лице как си прекара днес, имаш ли си любима процедура, любима игра? Здравейте, да, много ми беше приятно, имаше страшно много хора, малки деца играеха, имаше фокуси, представления, сауса, масажи. Има всичко, от което един човек би искал да дойде, да си почине, да релаксира. Водата беше страшно топла, имаше супер много хора, забавление, храна, всичко, от което може да се нуждаем. За първи път ли идваш тук? Не, идвам за втори път. Миналата година бях тук, прекарахме си много хубаво и решихме да дойдем да повторим и не останахме разочаровани, даже още по-доволни. Прекарахме си чудесно, наистина. Ще го препоръчаш ли на твои приятелки, приятели да дойдат тук? Да, със сигурност. Има и за малки, и за големи. Никой няма да остане разочарован. Всеки може да се забавлява, да релаксира. Има масажи, парзалки. Всеки от всякакви възрастови граници. Всеки може да си прекара страхотно. Ти си дама, която предполагам обича да глези себе си. Коя процедура най-много ти хареса днес? Направихме един масаж с едни камъни по гърба. Сутринта рано сутрин доста се ободрих и много добре се почувствах. Смятам, че тази процедура най-много ми хареса. И още един въпрос. Ние сме модна и лайфстайл телевизия. Code Fashion, разбира се. Да. Кой е твоят личен Code Fashion? Както се чувствам, когато се събудя, в каквото настроение съм, така се обличам. Аз се харесвам с всякакъв стайлинг, така че нямам конкретна
конкретен дресинг, който да слагам. Страхотно! Желам ти да продължаваш все така, да имаш различни твой код фешън. А сега те оставяме да се насладиш на останалата част от партията от вечерта. Благодаря и лека вечер и на вас! Здравейте, ние сме Иван и Андрей и вие гледате Code Fashion TV. Изключително удоволствие за мен да си говоря с Иван и Андрей. Здравейте, искам да ви кажа, че сте страхотни танцори. Бяхте ли го репетирали това днес? Последните три месеца. Да. Да. COVID-а ни даде много време да репетираме вкъщи. Възползвахме се и ето ни на. Отдава ви се, като нищо може да започнете професионална кариера в тази насока. Еми да. В пеенето вече успяхме, сега и в танцуването. Надявам се да не се случва на публиката никога да вижда нашите танци. Днес се насладихме на изключително много игри, на изключително колоритна програма. Това ще се превърне ли в традиция и тук всяка година ли ще има подобна парти? Такова е желанието на нашите домакини и се надяваме, че ако публиката се забавлява, ние ще правим всяка година възможно партито да става все по-добро. Имаме много добро приятелство с нашите домакини, така че за наше бъде удоволствие поне веднъж годишно да се виждаме. Днес видяхме и част от участниците във фермата, разбира се победителката Хепи Ванче, която зареди с много енергия и с много усмивки. От тук наследне какво предстои на участниците? Готвите ли нещо за екрана, например? На участниците каквото им предстои, това е техен личен план, а на нас им предстои съвсем скоро старт на снимки на нов сезон на фермата и вече остават броени дни до този момент. Да, нямаме търпение да започваме наново. Избрани са новите участници и за нас колелото продължава да се върти. А какво по-различно ще има в този сезон? Всъщност ние малко е рано да разкрием какво ще има в сезона, но сезона има много различна и според нас много хубава и смислена концепция. Най-смислената според нас от всички сезони. Така че всички сме много вдъхновени и го очакваме с нетърпение. Всяка година поднасяме на зрителите различен казус в нашите сезони. Надявам се тази година да им хареса много. Културната насоченост на предаването в фермата наистина е страхотно и ви пожелаваме всеки сезон да ставате и да награждате все повече и повече. Може да завършим така с едно пожелание към зрителите или да споделите ваше любимо място тук в Аквапарк Пресенки или процедура, с която да спечелим нашите зрители да дойдат тук. Аз искам да пожелая на зрителите, разбира се, едно прекрасно лято и Девин е и специално Аквапарк Пресенки е страхотен избор. А иначе, защото за първи път съм с детето си тук, мисля, че за всеки, който дойде с семейството си, за децата има страшно много забавления и това е, мисля, най-важното. Чувал съм страхотни неща и за спа процедурите, но днес имахме работа и не съм имал време да ги пробвам. Само бих искал да добавя, Аквапаркът е превъзходен. Когато идват насам, нека да обърнат внимание на пътя. Пътя е изключително поетичен и много, много специален. И между другото добре направен, което ние винаги се оплакваме в България. Да, имам тежки пътя, но изключително нов и добре направен. Благодаря ви много, пожелавам ви да се насладите на остатък от вечерта. И ние благодарим.